7. Зарек беше в Ню Орлианс. Далечна музика се носеше в хладния нощен въздух, докато той стоеше край стария урсулински метох в френския квартал. Група туристи се бяха скупчили около един екскурзовод, облечен като лестат от романите на Ан Райс, докато друг вампир, с дълго черно на метало и изкуствени зъби, стоеше в страни и ги наблюдаваше. Туристите слушаха съсредоточено, докато екскурзоводът им разказваше за известно убийство, станало в града. Две тела били намерени на стъпалата пред метоха, напълно изцедени от кръв. Старите легенди говореха, че според мълвата някога в метоха живеели вампири, които излизали нощем, за да ловуват из града. Зарек изсумтя при тази нелепица и екскурзоводът, който твърдеше, че е 300 годишен вампир, на име Андре, го погледна. Хей! Каза Андре на групата си и посочи към Зарек. Ето ви един истински вампир и там. Туристите като един се обърнаха към Зарек, който ги гледаше зло. Преди да помисли по-добре, той оголи кучешките си зъби насреща им и изсъска. Туристите изпищяха и побягнаха. Както и екскурзоводите. Ако умееше да се смее, Зарек щеше да го стори, гледайки ги как се носят колкото ги държат краката надолу по улицата. Ало единственият начин, по който той демонстрира удоволствието си от хаоса, който беше причинил, бе циничната извивка на устните му. Не мога да повярвам, че го направи. Зарек погледна през рамо и видя Ахерон, застанал в сенките като мрачно привидение, с черни дрехи и дълга лилава коса. Зарек свира мене. Когато спрат да бягат и помислят малко, ще решат, че е било част от шоуто. Но не и екскурзоводът им. Ще помисли, че е било шега. Хората винаги ни обясняват по този начин. Ахерон въздъхна тежко. Кълна се, Зи. Надявах се, че ще използваш времето си тук, за да покажеш на Артемида, че отново можеш да бъдеш сред хора. Зарек го погледна насмешливо. Ама разбира се. Като си започнал, защо не вземеш да ме намажеш с лайна и да ми кажеш, че е кал? Той понечи да се отдалечи. Не ми обръщай гръб, Зи. Зарек не спря. Ахерон използва силите си, за да го притисне към една тухлена стена. Зарек не можеше да не му отдаде заслуженото, не го докосна. През тези 2000 години и с пръст не го беше пипнал. Нито веднъж. Сякаш разбираше какво умствено страдание му причинява такъв контакт. По някакъв странен начин Зарек имаше чувството, че Ахерон уважава това. Атлантът срещна погледа му и го задържа. Миналото е мъртво, Зи. А бъдещето ще бъде такова, каквото го направиш тук през тази седмица. Отнеми 500 години преговори с Артемида, за да получиш възможност да й докажеш, че можеш да се държиш както трябва. В името на здравия разум и на живота ти, не го пропилявай. Ахерон го пусна и тръгна след туристите. Зарек не помръдна, докато не остана сам. Просто си стоеше там и мислеше, а думите на Ахерон го заливаха като вълна. Не искаше да си тръгва от този град. От мига, в който беше пристигнал и бе видял тълпата, събрала се на Джаксън Скуер, беше запленен от Ню Орлианс. И най-вече, беше му топло. Не, нямаше да пропилее тази възможност. Щеше да изпълни дълга си и да защитава хората, живеещи тук. Независимо какво щеше да му струва, той щеше да направи всичко, което трябва, за да убеди Артемида да му позволи да остане. Никога вече нямаше да убие друг човек. Беше поел надолу по улицата, когато групичка от четирима мъже привлече вниманието му. По прекалено високия им ръст, русата коса и физическата красота разбра, че са даймони. Разговаряха шепнешком, но дори и така, Зарек ги чу без проблем. Шефът каза, че живеела в мансарден апартамент над клуб Ранинг Уолф. Един от даймоните се изсмя. Нощен ловец с гадже. Не мислех, че такова нещо съществува. О, да. Отмъщението е сладка работа. Само си представи как ще се почувства, когато я открие изцедена, голото и тяло, очакващо го в леглото. Зарек понечи да ги нападне още там, но спря, когато група човеци излязоха с залитане от един бар. Погълнати от целта си, даймоните дори не ги погледнаха. Туристите останаха на улицата, като се смееха и си разменяха шеги, без да подозират, че ако нямаха други планове, даймоните вече да са се насочили към тях. Животът беше нещо извънмерно крехко. Зарек изскърца с зъби, давайки си сметка, че ще трябва да почака, докато приклещи даймоните в някоя затънтена уличка, където нямаше да ги видят.
потъна в сенките, откъдето можеше да ги вижда и чува, и ги последва към студиото на Съншайн. Астрид усети, че я заболява глава, докато следваше Зарек през сънищата му, оставяйки гнева и болката му да проникнат в нея. Беше с него в уличката, където се беше разправил с даймоните, а след това беше нападнат от ченгетата. Беше с него и на покрива, когато той повика Талон, за да го предупреди да пази Съншайн. Съвсем ясно усети яростта му. Желанието му да помогне на хора, които можеха единствено да го презират и да го укоряват. Да го осъждат несправедливо. Не разбираше как да стигне до тях. Така че вместо това нападаше. Нахвърляше се отгоре им, преди те да са имали възможност да го сторят. В крайна сметка всичко това се оказа повече, отколкото Астрид бе в състояние да понесе. Трябваше да се отдръпне или и самата тя щеше да полудее от суровата сила на чувствата му. Да се откъсне от него, не беше никак лесно, свързващият серум беше силен и искаше да ги задържи заедно, ала като нимфа тя беше по-силна. Повиквайки на помощ цялата си воля, тя отскубна същината си от неговата, така че вече не беше част от Зарек и неговите спомени. Сега беше просто наблюдателка на съня му, виждаше какво се случва, но не споделяше емоциите му. Ала същото не важеше за нейните чувства и тя усети, че я боли за този мъж по начин, по който не бе подозирала, че е възможно. Силата на собствените емоции, завърнали се у нея, едва не я повали. Миналото и белезите му я пронизаха, разкъсвайки пашкула на вкрученената безчувственост, в който беше скована толкова дълго. За първи път от векове насам почувства нечия чужда агония. Нещо повече от това, изпита желание да я облегчи. Да прегърне този мъж, който не можеше да избяга от това, което беше. Пред очите и сънят на Зарек стана по-мрачен. Видя го как се бори с снежна вихрушка. Носеше само кожен панталон и нищо друго, нито риза, нито обувки. Обвил ръце около себе си, той се тресеше от студ и смъка си проправяше път напред, като ругаеше свирепия вятър и час по час се препъваше и падаше в дълбокия до кръста сняг. Ала всеки път, щом паднеше, той се изправяше и продължаваше. Астрид беше изумена от силата му. Ветровете брулеха широките му мургави рамене и развяваха дългата му черна коса около гладко избръснатото лице. Беше примижал, сякаш се опитваше да види през вихрушката. Само че наоколо нямаше нищо. Нищо, освен бяла пустош. Недосегаема за студа, който го измъчваше, Астрид го последва. Няма да умра, изръмжа Зарек и ускори крачка, вдигнал очи към беззвездното черно небе. Чувате ли ме, Артемида? Ахерон? Няма да ви доставя това удоволствие. А после се затича през скърцащия под краката му сняг, като дете, завтекло се след играчка. Краката му бяха почервенели от студа, голата му кожа беше напетна. На Астрид беше трудно да не изостава. Докато той не падна. Лежеше по очи в снега, едната му ръка, вдигната над главата, другата, протегната пред него, запъхтян от тичането. Погледът на Астрид се спря върху татуировката в основата на гръбнака му, която се движеше с всяко поемане на въздух. Зарек се претърколи по гръб и се загледа в черното небе, докато снежинките се сипеха върху голата половина на тялото му и кожените панталони. Мократа черна коса беше залепнала за главата му, зъбите му тракаха, докато дишаше. Все така не помръдваше. «Искам просто да се стопля», прошепна той. «Поне веднъж да почувствам топлина. Няма ли нито една звезда, способна да сподели огъня си с мен?» Астрид се намръщи за миг при този странен въпрос, но после си спомни, че в сънищата чудноватите думи и случки са нещо нормално. Зарек отново се обърна по очи, оттласна се от земята и продължи през вихрушката. Следван от Астрид, той отиваше към малка, изолирана колиба насред гората. Имаше само един прозорец, но светлината, която струеше през него, беше като сигнален огън, напален в студената пустош на арктическата зима. Изглеждаше толкова гостоприемна. Астрид чу от вътрешността на къщурката да долитат смях и гласове. Зарек се запрепъва към самотния прозорец. Дишайки с усилие, той сложи ръка на заскреженото стъкло и се загледа вътре като прегладняло дете, надничащо в ресторант, където знаеше, че никога няма да бъде добре дошло. Астрид се приближи зад него, за да погледне в колибата. Тя беше пълна с нощни ловци, които очевидно празнуваха нещо. В камината гореше буен огън, имаше купища храна и пиене и те се смееха и разговаряха помежду си като братя и сестри. Едно семейство.
Астрид не разпозна никого, освен Ахерон, ала беше очевидно, че Зарек ги познава до един. Свивайки ръка в юмрук, той се оттласна от прозореца и отиде до входната врата. «Пуснете ме да вляза!» Провикна се, тропайки яростно. Висок русокос мъж отвори вратата. Носеше чернокожено рокерско яке с червени келтски символи и черни кожени панталони. Тъмнокафявите му очи бяха надменни, а красивото му лице имаше отвратено изражение. «Никой не те иска тук, Зарек!» Русокосият опита да затвори вратата. Зарек сложи едната си ръка върху касата, а другата – на вратата, така че да му попречи. «Проклет да си, Келте! Пусни ме да вляза!» Келтът се дръпна назад, когато Ахерон се приближи и препречи пътя на Зарек. «Какво искаш, Зи?» С измъчено лице, Зарек срещна погледа на Ахерон. «Искам да вляза!» Поколеба се за миг, а когато изрече следващите си думи, очите му горяха от унижение. «Моля те, Ахерон! Пусни ме да вляза!» Върху лицето на Ахерон не се четеше никакво чувство. Абсолютно нищо. «Не си добре дошъл тук, Зи. Никога не си бил добре дошъл между нас». И той затвори вратата. Зарек заблъска по коравото дърво, като ругаеше. «Проклет да си, Ахерон! Проклети да сте всички!» След това изрита вратата и отново натисна бравата. «Защо просто не ме убиеш, копеле такова? Защо?» Докато изричаше тези думи, в гласа му вече нямаше гняв. Той беше глух и изпълнен с купнеж и болка. И разтърси Астрид повече и от това, че бе поискал да го убият. «Пусни ме да вляза, Аш! Кълна се, че ще бъда добър. Заклевам се. Моля те, не ме оставяй сам навън. Не искам повече да ми е студено. Моля те!» Сълзи се стичаха по лицето на Астрид, докато гледаше как Зарек блъска по вратата и моли да му отворят. Никой не го стори. Смехът вътре продължи да ехти така, сякаш Зарек изобщо не съществуваше. В този миг Астрид напълно разбра безнадеждната изолираност, която той изпитваше. Самотата и чувството за изоставеност. «Майната ви на всички!» Изрева Зарек. «Не се нуждая от никого от вас. Не се нуждая от нищо». Най-сетне той сложи ръце на вратата и се свлече на колене, насред студените вихри. Косата и миглите му бяха заскрежени, голата му кожа – червена. Той затвори очи, сякаш звуците на веселбата вътре бе повече, отколкото беше в състояние да понесе. «Не се нуждая от нищо и от никого», – прошепна той. А после всичко се промени. Колибата се превърна в нейната къща в Аляска. В съня му вече нямаше нощни ловци. Нямаше буря. Беше съвършена, мирна нощ. «Астрид», той прошепна името и като нежна молитва. «Иска ми се да можех да бъда с теб». Астрид не бе в състояние да помръдне при тези нежно изречени думи. Никога досега не беше изричал името и звукът му, когато се отрони от устните му, беше като прелестна мелодия. Той вдигна очи към тъмното небе, където милион звезди блещукаха между облаците. «Питам се», тихичко каза той, отново цитирайки Малкият принц, «дали звездите не са осветени, за да може всеки човек да намери някой ден своята звезда». Звезда, звезда, превод Константин Константинов. Б. П. Р. След това преглътна и обви силните си ръце около краката си, все така загледан в небесата. «Аз открих своята звезда. Тя е красота и изящество. Грация и доброта. Смехът ми през зимата. Тя е храбра и силна. Неустрашима и изкусителна. Не прилича на никоя друга във вселената и аз не мога да я докосна. Не смея дори да опитам». Астрид не можеше да диша, докато го слушаше да говори толкова поетично. Никога не се бе замислила за това, че името и всъщност означава звезда на гръцки. А Лазарек го беше сторил. Несъмнено един убиец не би могла да се крие подобна красота, нали? «Астрид или Афродита», тихо каза той. «Тя е моята Цирцея звезда. Само че вместо да превърне човека в животно, тя превърна животното в човек. Звезда нимфа от древногръцката митология, която превръща враговете си в животни. Б. П. Р. А после го завладя гняв и той изрита снега под себе си, смеейки се горчиво. «Аз съм такъв шибан идиот да желая звезда, която не мога да имам». Той вдигна изпълнен с купнеж поглед към небето. «Ала нима всички звезди не са недосегаеми за хората. Аз дори не съм човек». Зарек зарови лице в ръцете си и зарида. Астрид не бе в състояние да издържа повече. Искаше да се махне от този сън, но без помощта на Маадок не можеше да се пробуди. Единственото, което можеше да стори, бе да гледа Зарек.
Да гледа страданието и мъката му, които я прорязваха като нож. В истинския живот той беше толкова силен. Сякаш изкован от желязо и способен да устои на всеки удар. Някой, който бе суров с другите, за да ги държи далеч от себе си. Едва в сънищата му Астрид видя какво всъщност се крие в него. Видя уязвимостта му. Единствено тук наистина разбра мъжа, когато той не смееше да покаже никому. Нежното сърце, наранено от тяхното презрение. Астрид копнееше да облегчи страданието му. Да го лови за ръка и да му разкрие един свят, в който той не беше заключен на студа отвън. Да му покаже какво бе да протегнеш ръце към някого и да не бъдеш отблъснат. Нито веднъж през всичките си векове на съдница Астрид не бе изпитвала нещо подобно към когото и да било. Зарек се бе докоснал до част от нея, която тя дори не бе подозирала, че съществува. И най-вече, бе докоснал сърцето й. Сърце, което тя се боеше, че бе престанало да функционира. Ала то биеше за него. И тя не можеше просто да си стои тук и да го гледа как страда в самота. Преди да успее да размисли, Астрид се прехвърли в празната къща и отвори вратата. Сърцето на Зарек спря да бие, когато вдигна очи и видя лицето на Рая. Не. Тя не беше Рай, а нещо много, много по-прекрасно. Никога в съня му не му бяха отваряли вратата, след като веднъж я затръшнеха в лицето му. Ала ето че Астрид го беше сторила. Тя стоеше на прага. Лицето й беше нежно, бледо сините й очи вече не бяха слепи, сега те бяха топли и приветливи. Заповядай вътре, Зарек. Нека те стопля. Преди да успее да се спре, Зарек се изправи и пое протегнатата й ръка. Нещо, което никога не би сторил наяве. Единствено на сън би се осмелил да я докосне. Кожата й беше толкова топла, че го опари. Тя го притегли в обятията си и го притисна до себе си. Зарек потрепери от новото непознато усещане да го прегръщат, от усещането на гърдите и до неговите. От дъха и върху замръзналата му кожа. Значи, това беше да те прегърнат. Топло. Успокояващо. Чудотворно. През живота си той бе познал толкова малко човешка близост, че сега не бе в състояние да стори друго, освен да затвори очи и да се отдаде на топлината на тялото й, обгръщаща неговото. Мекотата й. Той вдъхна топлото и сладко ухание и се остави на насладата на новите чувства, които го изпълваха. Това ли бе да те приемат? На това ли казваха нирвана? Не беше сигурен. Ала като никога, не искаше да се събуди от този сън. Изведнъж почувства как топло одеяло обгръща раменете му. Ръцете й все така го притискаха към нея. Зарек лови лицето й в шепа и долепи буза до нейната. О, усещането на плътта й, докосваща неговата. Толкова бе мека. Никога не си беше представил, че някой би могъл бъде така мек. Толкова нежен и пленителен. Топлината на бузата й пропъди в кученяващия студ. Плъзна се по тялото му и разтопи всяко кътче от него. Дори сърцето му, сковано в лед от векове. Астрид потрепери от леко драскащия допир на бузата му до нейната. От дъха му, милващ леко кожата й. Неочакваната му нежност я проряза. Беше видяла достатъчно от живота му, за да знае, че нежността не бе нещо, с което той имаше какъвто и да било опит, и все пак я държеше така внимателно. Толкова си топла, прошепна в ухото й. Топлият му дъх погаделичка шията и изпрати тръпки по цялото й тяло. А после той се поотдръпна и я загледа така, сякаш тя му беше неизразимо скъпа. Проследи линията на челюстта и сопакото на ръката си. Очите му, приковани в нея, бяха тъмни и измъчени, сякаш не можеше да повярва, че тя е с него. С несигурен поглед, той докосна устните и извърха на палеца си. Никога досега не съм целувал някого. Признанието му я порази. Как бе възможно един толкова красив мъж никога да не беше целуван? В очите му лумна огън. Искам да те вкуся, Астрид. Да те почувствам гореща и влажна под себе си. Да те гледам в очите, докато те чукам. Астрид потрепери от неговата грубост. Беше точно каквото очакваше от будния Зарек, ала отказваше да го приеме от този. Онова, което той предлагаше сега, не беше позволено. На Астрид й беше забранено да престъпва тази граница с онези, които съдеше. Единственият, с когото някога бе изкушена да наруши това правило, беше Майлз. Но тя бе устояла и мъдро бе избрала да се държи настрани от Майлз. Само че с Зарек не беше толкова лесно. Нещо у него я докосваше по начин, както нищо друго досега. Вдигна поглед към измъчените му черни очи и видя раненото му сърце.
Той никога не бе познал нежност. Никога не бе почувствал топлината на изпълнено с обич докосване. Астрид не можеше да го обясни, ала искаше да бъде неговата първа, а той – нейният. Искаше да го приласкае в обятията си и да му покаже какво е да бъдеш прият от някого. Направиш ли го, можеш да изгубиш работата си на съдница. А тя бе всичко, което Астрид някога бе искала да бъде. Ако не го направеше, Зарек можеше да изгуби живота си. Предложеше ли му близостта си сега, възможно бе да му покаже, че няма нищо страшно в това, да се довери на някого. Възможно бе да се докосне до поета в него и да му разкрие един свят, в който той би бил свободен да позволи на другите да видят и нежната му страна. Да му покаже, че няма нищо лошо в това, да се сприятели с някого. Астрид най-сетне разбра какво бе имал предвид Ахерон. Ала как би могла да спаси Зарек? Той се беше обърнал срещу онези, които е трябвало да защитава, и ги беше убил. Тя се нуждаеше от доказателство, че той никога вече нямаше да стори нещо такова. Можеше ли да го открие? Трябваше. Нямаше друг избор. Последното, което искаше, бе да го види как отново страда. Щеше да го защити, каквото и да ставаше. Няма да те чукам, Зарек, прошепна тя. Никога. Но ще правя любов с теб. Той изглеждаше озадачен и несигурен. Никога не съм правил любов с някого. Астрид вдигна студената му ръка към устните си и целуна пръстите му. Ако искаш да се научиш, ела с мен. Зарек не можеше да диша, когато тя се отдръпна от него. В гърдите му бушуваха странни, непознати чувства. Боеше се от онова, което тя му предлагаше. Ако го докоснеше, щеше ли това да го промени? Той не очакваше нежност нито от нея, нито от когото и да било. Жалък, ужасяващо обезобразен роб, той бе умрял девствен, а като нощен ловец рядко беше чукал жени. Нито веднъж в продължение на 2000 години погледът му не бе потъвал в този на любовницата му, докато я обладаваше. Никога не бе позволявал някому да го прегърне или дори да го докосне. Последваше ли Астрид, всичко това щеше да се промени. В съня му, тя имаше зрение и можеше да го види. Щеше да бъде опитомен. За първи път в живота си щеше да бъде свързан с някого. Физически. Емоционално. И макар да беше само сън, това завинаги щеше да промени отношението му към нея, защото именно това искаше, дълбоко в себе си, заровено на място, където не смееше да надникне. Погребано в сърце, смазано от жестокост. Зарек. Вдигна очи и я видя да стои на прага на спалнята си. Дългата и руса коса бе разпиляна по раменете й, единственото, което носеше, беше тънка памучна риза с копчета. Дългите й крака бяха голи, съблазнителни. Светлината зад нея струеше през тънката материя и очертаваше всяка прекрасна извивка на тялото й. Зарек преглътна. Ако го направеше, Астрид щеше да бъде единствена за него в целия свят. Щеше да бъде негова. Той щеше да бъде нейн. Щеше да бъде опитомен. Това е просто сън. Ала дори на сън никой никога не го беше опитомявал. До сега. Сърцето му биеше лудешки, когато се приближи до нея и я взе в прегръдките си. Не, той нямаше да бъде опитомен. Не и от това, не и от нея. Ала тя щеше да бъде негова в този сън. Изцяло негова. Астрид потрепери при вида на бушуващото, решително изражение върху лицето на Зарек, докато я отнасяше до леглото. В обсидиановите му очи гореше глад и тя си помисли, че може би той имаше право. Един толкова див мъж никога не би могъл да прави любов. Разумната част от нея и казваше да се отдръпне. Да сложи край, преди да е станало късно. Ала една друга част отказваше да го стори. Това щеше да й покаже истинската му същност. Той я положи върху леглото и докосна устните й с пръсти, сякаш за да ги запомни. Да ги вкуси. След това нежно ги разтвори и ги покри с своите. Астрид беше напълно неподготвена за страстта на целувката му. За необуздаността й. Беше едновременно груба и нежна. Настойчива. Гореща. Сладка. Свирепо ръмжене се надигна в гърлото му, когато езикът му докосна нейния, за да я вкуси, преди да изследва всеки сантиметър от устата й. За мъж, който никога не се бе целувал, той беше невероятен. Астрид потрепери, когато той опита непцето и езикът му я прониза с стрелина наслада. Тя зарови ръце в меката му коса и простена, докато той я ближеше и хапеше лекичко, така че много скоро тя почти изгуби съзнание от екстаз. Никога досега не беше познала нещо подобно. Нещо като Зарек.
Много отдавна не беше целувала мъж и никога, някой, който да има по-прекрасен вкус от него. Обзея страх. Не само от него, но и от себе си. Никой мъж не я беше докосвал. Никога не беше нарушавала клетвата си да не докосва онези, които съди. Допирът на Зарек можеше да изтрува всичко и въпреки това тя не бе в състояние да го отблъсне. Поне веднъж в живота си тя искаше нещо за себе си. Искаше да докосне недостижимото. Да даде на Зарек нещо специално. Един рядък миг на покой, споделен с някого, който искаше да бъде с него. Никой друг не би могъл да го оцени повече, отколкото той. Само той можеше да разбере. Зарек се поотдръпна, за да разкопча ризата й. Ала онова, което всъщност искаше да направи, бе да я разкъса. Да се изгуби в Астрид, да я смачка под себе си, докато я обладава с цялата необуздана страст, която изпитваше. Но дори в съня си нямаше да се отнесе така с нея. По някаква странна причина искаше да бъде нежен. Искаше да прави секс с нея като човек, а не като диво животно. Не искаше да нахлуе неудържимо в нея и с няколко мощни тласъка да постигне миг на преходно удоволствие. Искаше тази нощ да продължи. Искаше да я прекара цялата, държейки Астрид в обятията си. За първи път в живота си искаше някой да се отнесе с него така, сякаш той има значение. Сякаш я беше грижа за него. Нито веднъж не бе позволявал на фантазиите и сънищата си да го отведат тук. Ала тази нощ го стори. Тя улови лицето му в шепи и наклони главата му, така че Зарек да може да надзърне в бледите й очи, които го гледаха, сякаш бе човешко същество. Очи, които виждаха нещо добро у него. Толкова си красив, Зарек. Спокойните и сладостни думи го прорязаха като нож. У него нямаше нищо привлекателно. Никога не бе имало. Той беше едно нищо. Но докато съзерцаваше скъпото й лице, за частица от секундата почувства, сякаш беше нещо повече от това. Несъмнено жена като нея не би го докоснала, ако той действително бе нищо. Нито дори в сънищата му. Зарек разтвори ризата й, за да може да види тялото й. Гърдите й бяха средно големи, розовите им зърна, твърди и изпъкнали, молещи се да ги вкуси. Коремът й беше окръглен едва-едва, кожата й, бяла и подканваща. Ала онова, от което дъхът му секна, бе гледката на полуотворените й крака. На влажните тъмноруси кадрици между тях, в които се криеше обещание за истински рай. Или поне толкова близо до рая, колкото някой като него би могъл да се надява да стигне. Астрид затаидах при вида на животинския поглед, с който Зарек обхождаше тялото й. Беше толкова изпепеляващ, че сякаш бе истинско докосване. Той стана от леглото, за да свали панталона си, и Астрид преглътна, когато го видя така наедрял и корав заради нея. По мургавата му кожа имаше черни косъмчета и това беше най-невероятно мъжествената гледка, която беше виждала някога. Беше толкова красив. Нейният тъмен воин. За разлика от него, тя знаеше, че тази нощ е истинска. Знаеше, че не бива да го прави, тъй като и двамата щяха да си го спомнят, когато се събудят. Работата й беше да остане безпристрастна. Само че тя не беше безпристрастна към този мъж, нито към неговата болка. Копнееше да го утеши по всеки възможен начин. Никой не заслужаваше живота, който той беше принуден да понесе. Униженията и враждебността. Зарек легна върху нея и я взе в прегръдките си. Тежестта му беше възхитителна и Астрид затвори очи, оставяйки силата му да я завладее, докато усещаше всеки сантиметър на коравото му мъжествено тяло с всеки сантиметър от своето. Зарек се бореше да си поеме дъх. Допирът на топлото и тяло до неговото беше най-невероятното нещо, което бе изпитвал някога. Ръцете й се плъзнаха по голия му гръб, докато погледът на очите й го обливаше с топлина. В тях нямаше и следа от презрение. Нямаше гняв. Красиви очи. Той я целуна нежно, улови горната й устна между своите и я засмука лекичко, вкусвайки нектара на устата й. В живота му като човек жените се отдръпваха отвратено само щом се доближеше до тях. Пищяха и го замеряха с предмети. Безброй нощи беше лежал буден, чудейки се какво ли би било да докосне някоя жена. Мъчейки се да си представи усещането от ръцете й, обвити около него. Реалността се оказа неизмеримо по-прекрасна от всичко, родено от въображението му. Преди сънят да свърши, той възнамеряваше да я направи своя, отново и отново, докато накрая и двамата започнеха да молят за милост.
Астрид простена, когато Зарек прекъсна целувката, устните и езикът му се спуснаха по шията и надолу по гърдите й. Тя усещаше коравата му ерекция, притисната до бедрото й, гореща и интимна, и това я накара да потрепери. Той взе едната и гърда в шепата си, докато езикът му се плъзгаше около набъбналото зърно, засмуквайки и подръквайки го лекичко. Тя улови главата му в двете си ръце и видя как той простена от блаженство. Изглеждаше така, сякаш тялото й беше амброзия за него. И той го вкусваше бавно, без да бърза. Всеки сантиметър от кожата й беше близнат, погален. Опитен до насита. Сякаш не можеше да задоволи глада си за нея. Никой мъж не бе получавал правото да стори нещо такова и Астрид се ужасяваше от онова, което предстоеше. Въпреки че знаеше какво представлява сексът, усещането й беше чуждо. Ала същото важеше и за чувствата, които Зарек събуждаше у нея. Всички нимфи на правосъдието трябваше да бъдат девствени и непорочни. Никой мъж не можеше да ги докосне. Само че Астрид вече не я беше грижа. Несъмнено майка й щеше да разбере страстта й. В крайна сметка Темида имаше многобройни деца. Бащата на Астрид беше смъртен, за когото майка й отказваше да говори, а никой не знаеше нито името, нито положението на бащата на Мойрите. Несъмнено майка й щеше да й прости това едничко прегрешение. Нима една нощ беше толкова много? И все пак, още докато си го мислеше, Астрид се запита дали една нощ с него би могла да е достатъчна. Зарек усети, че му се завива свят от сладкото ухание и усещането на Астрид в обятията му. Ръмжейки тихичко, той изследваше всеки сантиметър от прекрасната й плът, близвайки я тук, гризвайки я там, заслушан в стоновете й на наслада. Тя беше храната, от която той се нуждаеше, за да живее. Трябваше да има още от нея. Астрид изскимтя от екстаз, когато Зарек разтвори бедрата и я пое в устата си. Не бе в състояние да говори, нито да диша, докато върховно удоволствие разтърсваше цялото й тяло. Всяко близване, всяко нежно всмукване изпращаше нова вълна на извънмерно блаженство през нея. Подобно нещо беше немислимо. Би трябвало да се срамува невъобразимо от онова, което правеха. Ала не беше така. Всъщност искаше още. Още от Зарек. Сърцето й заби до пръсване, когато погледна надолу и го видя между бедрата си. Очите му бяха затворени, а по изражението му изглеждаше така, сякаш изпитва също толкова голяма наслада от това, да я вкусва, колкото тя, от това, че той го прави. Астрид разтвори крака още по-широко, давайки му още повече достъп до себе си, докато тя заравяше ръка в копринената му коса. Дълбок смях се откъсна от Зарек и изпрати нова тръпка на наслада през нея, а после той отърка на болата си брада о сърцевината й. Астрид простена гърлено. Зарек плъзна пръсти в нея, описвайки кръг около мястото, което туптеше от болезнена нужда по него. Той изобщо не бързаше и през цялото време тялото й гореше от тръпките на насладата. Кой да предположи, че бе възможно да се чувства по този начин? Екстазът се надигаше, надигаше в нея, докато накрая тя не бе в състояние да издържи. Името му се изтръгна от устните й, когато Астрид свърши за първи път. Ала Зарек не спря. Само изръмжа при звука на нейната наслада и продължи да я измъчва, докато тя не започна да го умолява да спре. Моля те, Зарек, имай милост към мен. Той се поотдръпна и вдигна изгарящ поглед към нея, а ъгълчето на устните му подскочи лекичко нагоре. Милост, принцесо, та едва сега започвам. Той запълзя нагоре по нея, като някакъв огромен, свиреп звяр, близвайки и гризвайки леко всичко по пътя си, докато тялото му не се изравни с нейното. Взе лицето и в шепата си я целуна дълбоко. Страстно. Астрид простена, когато коляното му се пъхна между бедрата й. Косъмчетата му милваха кожата й, карайки я да трепери от очакване. Главата на Зарек бучеше от уханието и вкуса на Астрид. От мекотата на копринените й крака, милващи неговите. Нищо не би могло да бъде по-прекрасно от усещането на ръцете й, плъзнали се надолу по гърба му, за да уловят дупето му и да го притиснат по-плътно до себе си. Нищо не би могло да звучи по-прекрасно от името му, откъснало се от устните й, когато тя отново свърши за него. За първи път през всичките 2000 години Зарек се почувства човек. И най-вече, почувства се желан. Отдръпна се съвсем лекичко, за да може да я погледне, докато разтваряше краката й още по-широко. Ето това искаше. Нея, необуздана и влажна под него.
да усети как нектарът ти го покрива, докато екстазът от това усещане не го заслепеше. Искаше да вижда лицето й, докато прониква в нея. Да види дали се разкайва за онова, което му позволява да прави с тялото й. Подготвяйки се за най-лошото, той задържа погледа и със своя и потъна дълбоко в кадифената мекота на тялото й. Зави му се свят от насладата на това усещане. Насладата от нея. Тя ахна, гърбът й се изви в дъга, а ръцете й още по-силно стиснаха раменете му. Нямаше обаче презрение. Нито разкайване. Очите й грееха с жадна страст и с други нежни чувства, които Зарек не можеше дори да започне да разбира. Той се усмихна въпреки себе си, опивайки се от чудото, което беше тази жена, и онова, което му беше дала току-що. Дъхът на Астрид спря, когато го почувства, корав и туптящ, в себе си. Безброй пъти се бе опитвала да си представи какво ли бе в нея да има мъж, но нищо не я беше подготвило за тази действителност. За усещането от твърдостта на Зарек. Пласъците му бяха бавни и леки, сякаш искаше този миг да продължи, сякаш му стигаше само това, да бъде в нея. Астрид обви крака около хълбоците му и вдигна очи към него, докато той гледаше надолу към нея. Беше толкова невероятно усещането той да бъде във и върху нея. Колко прекрасна беше тежестта му отгоре и изражението му, докато я съзерцаваше. Здравей, каза тя, почувствала се изведнъж неловко да го види над себе си, когато двамата бяха слети така интимно. По лицето му се изписа смесица от объркване и развеселеност. Здравей, принцесо! Астрид вдигна ръце и улови лицето му в шепите си, докато той отново и отново потъваше в нея, мощно и дълбоко. Зарек затвори очи и се отдаде на насладата от това, да я усеща под себе си, докато ръцете й докосваха лицето му. Нищо чудно, че мъжете убиваха заради жени. Сега вече го разбираше. Знаеше защо Телон беше готов да умре за Съншайн. Астрид се докосваше до неща у него, които той дори не бе подозирал, че съществуват. Сърцето му. Душата му. Отвеждаше го до невероятни висини. Тук, в обятията й, той за първи път позна истински покой. Сега у него имаше част, която бе така спокойна, така умиротворена. И друга, която гореше и умираше да я докосва. Отпусна се лекичко надолу, за да може да гризне нежната кожа на шията й. Ухото й. Почувства тръпките, които плъзнаха по тялото й. Одраска лекичко кожата извърха на кучешките си зъби, изкушен да ги забие в нея. Какъв ли вкус щеше да има? Какви ли други емоции щеше да пробуди у него? Ще ме ухапеш ли, Зарек? Попита тя и от думите гърлото й завибрира под устните му. Езикът му се плъзна по вената, която туптеше на шията й. Искаш ли да го направя? Не. То ме плаши. Не искам да бъда за теб като другите жени. Принцесо, никога не би могла да бъдеш това. За мен ти си единствена. Аз ли съм твоята роза? Той се засмя, спомнил си урока на малкия принц. Да, ти си моята роза. Една единствена сред всички планети и звезди. В отговор тя го прегърна и това го прониза така, както нищо друго досега. Нещо в него сякаш се прекърши и се пръсна, заливайки го с нежност и топлота. Потъна дълбоко в мекотата и свърши за нея. Астрид прехапа устни, усетила го да достига върха. Той потрепери в ръцете и тя се усмихна, притиснала го до себе си и го целуна по рамото. Беше толкова неподвижен. Така тих. Кой би могъл да предположи, че е способен на нещо такова? Винаги бе толкова суров и енергичен. Самото му присъствие караше въздуха да пръщи и да хвърля искри от напрежение. Но не и сега. Сега имаше единствено тишина. Зарек лежеше върху нея, обезсилен и изтощен, тялото му, все още слято с нейното. Не искаше да помръдне. Не бе в състояние да го стори. Докосването й беше изумително. Ала повече от това, чувстваше се свързан с нея. Нещо, което не бе изпитвал никога през живота си. Наистина ли беше просто сън? О, богове, нека да не е така. Нека бъде действителност. Нуждаеше се да е действителност. Отчаяно. Астрид затвори очи, когато Зарек отново зарови лице в шията й. По някаква причина имаше чувството, че току-що беше укротила див, неудържим звяр. Плъзна крака по неговите, приютявайки го с тялото си, докато прокарваше пръсти през абаносовата му коса. Зарек се отдръпна лекичко и се взря в нея с удивление. Тя толкова се радваше, че го бе направила. Той наведе глава и отново я целуна. Астрид вдъхна уханието му, опи се от нежността на устните му. О, Зарек, прошепна тя.
Зарек стисна очи при звука на името си, отронило се от устата й. Беше такава свирепа, горчиво сладка болка и тя го прониза до дъното на душата. Гризна лекичко нежната кожа на шията й, оставяйки кучешките си зъби да отраскат плътта й. В истинския живот до сега да я беше ухапал. Никога не би взел тялото й със своето. Никога не би споделил емоциите й, докато пие от нея, и сега се зачуди какъв ли вкус би имала в съня му. Отвори устни и с езика си усети туптенето на кръвта във вената й. Щеше да бъде сладка, това поне знаеше. Зарек. Вибрации раздвижиха гърлото й, когато тя заговори. Да. Най-много те харесвам, когато си нежен като сега. Той се отдръпна от нея и се намръщи, сякаш нещо го беше присвило дълбоко в стомаха. Какво не е наред? Всичко. Това не беше неговият сън. Това бе сюрреалистичен миг. Неговите сънища никога не бяха приятни. Нито веднъж не беше правил любов в тях. Никой не му беше говорил така, както тя. Никой не му беше отварял вратата и не го беше пускал в колибата, след като Ахероня затръшнеше пред него. Зарек стана от леглото и си обу панталоните. Трябваше да се махне. Нещо не беше наред и дълбоко в себе си той го осъзнаваше. Мястото му не беше тук. Нямаше никаква работа с нея. Нито дори на сън. Астрид видя как, докато се облича, по лицето на Зарек се появи паника. Тя се уви с едно одеяло и отиде при него. Не е нужно да бягаш от мен. Не бягам от теб, озъби се той. От никого не бягам. Астрид беше съгласна. Не, наистина не бягаше. Той беше по-силен, отколкото един мъж би трябвало да бъде. Понасяше удари, каквито никой не би трябвало да понася. Остани с мен, Зарек. Защо? Аз не съм ти никакъв. Тя докосна ръката му. Не е нужно да отблъскваш всички. Той изръмжа и се освободи от допири. Не знаеш за какво говориш. Напротив, Зарек. Така и се щеше да има начин да го накара да види онова, което тя искаше да му покаже. Знам. Разбирам какво е да искаш да нараниш другите, преди те да са наранили теб. Естествено, че разбираш, принцесо. Кога си наранявала когото и да било? Кога някой е наранявал теб? Покажи ми добротата, която се крие от теб, Зарек. Знам, че е там. Знам, че някъде под цялата болка и огорчение се крие човек, който умее да обича. Някой, който знае как да закриля и да бъде грижовен. Той я обходи с насмешлив студен поглед, докато закопчаваше панталона си. Нищичко не знаеш. И като изръмжа, се отправи към вратата. Астрид понечи да го последва, но после се отказа. Не знаеше какво да прави. Как да го докосне. С думите си искаше да го утеши, не да го разгневи. Лазарек никога не реагираше по начина, по който тя очакваше. Обезсърчена, тя се облече и тръгна след него. Очевидно милото държание нямаше да подейства при Зарек. Така че тя избра друг подход. Мина покрай него в коридора и му отвори входната врата. Зарек спря, отвън грееше слънце, а ето че той не избухна в пламъци. Може би това наистина бе сън. Трябваше да е така и все пак. Какво правиш? Попита я той. Отварям ти вратата, та да не те удари по задника, докато излизаш. Защо? Каза, че искаш да си тръгнеш. Върви тогава. Махай се. Не искам да те задържам тук, след като те отвръщавам. Логиката й го обърка. За какво говориш? Как за какво? Не е ли очевидно? Преспах с теб и ето, че ти бързаш да избягаш. Съжалявам, че не бях достатъчно добра за теб. Но поне се опитах. Не била достатъчно добра за него? Шегуваше ли се? Зарек я зяпна невярващо. Разкъсван между желанието да я наругае заради глупостта и това, да я утеши. В крайна сметка надделя гневът. Ти не си достатъчно добра. Какъв съм аз тогава? Даваш ли си сметка, че преди да умра, бях прекалено презрян дори за това, да ме изчукат от съжаление? Никой не искаше да ме докосне с която и да било част на тялото си. Късметлия бях, ако използваха пръчка, за да ме изблъскат от пътя си. Така че не дай да ми се правиш на обидена и да ми говориш какво е да не струваш нищо. Никой никога не е трябвало да плати други му просто за да му се махнеш от очите. Зарек се вкамени, дал си сметка какво и бе казал току-що. Това бяха неща, които векове наред бе държал скрити в себе си. Неща, за които не бе говорил с никого. Болезнени истини, които се спотайваха в сърцето му и го измъчваха, столетие след столетие. Никой никога не го бе искал близо до себе си.
докато не бе срещнал Астрид. И точно за това не можеше да остане. Тя го изпълваше с топлина и това го ужасяваше, защото знаеше, че не може да бъде истинско. То бе просто още едно жестоко мъчение, изпратено му от съдбата. Когато се събудеше, щеше да бъде с нея и тя нямаше да го иска. Мястото му не беше при истинската Астрид. И никога нямаше да бъде. Значи, са били слепци, ако не са видели какво представляваш. Те са тези, които губят, не ти. О, богове, как искаше да й повярва. Нуждаеше се да й повярва. Защо си толкова мила с мен? Казах ти, зарек. Аз те харесвам. Защо? Никой никога не го е правил. Не е вярно. През цялото време си имал приятели, но никога не си им позволил да ти помогнат. Ахерон, прошепна той. Джес. Изви устни при спомена за Сандаун. Трябва да се научиш да допускаш хората до себе си. Защо? За да могат да ме прострелят в гърба? Не. За да могат да те обичат. Обич. Зарек се изсмя при тази мисъл. Кой, по дяволите, се нуждае от това? Прекарал съм целия си живот без обич. Не се нуждая от нея и не я искам от никого. Астрид стоеше неустрашима пред него. Неотстъпчива. Себе си можеш да лъжеш колкото си искаш, но аз знам каква е истината. Тя му протегна ръка. Трябва да се научиш да имаш доверие на някого, зарек. През целия си живот си бил храбър. Покажи ми тази смелост. Вземи ръката ми. Довери ми се и се кълна, че няма да те предам. Зарек стоеше там нерешително, сърцето му биеше лудежки. Никога през живота си не се бе чувствал по-ужасен. Дори и в деня, когато го убиха. Моля те, довери ми се. Никога няма да те нараня. Той се загледа в ръката й. Беше издължена, изящна, деликатна, мъничка ръка. Ръка, даряваща любов. Зарек искаше да избяга. Ала вместо това вдигна ръка и сплете пръсти в нейните. Сълзи потекоха по бузите на Астрид, когато почувства топлата сила на ръката му върху своята, когато видя изящните дълги пръсти, преплетени с нейните. Ръката му беше голяма, мъжествена и обгръщаше нейната с могъщество. Тези ръце бяха убивали, ала също така бяха защитавали. Бяха се грижили за нея и я бяха дарили с наслада. И от тази простичка постъпка тя разбра, че най-сетне се бе докоснала до него. Току-що беше достигнала недостижимото. А после връзката бе прекъсната. Лицето на Зарек придоби сурово изражение и той отдръпна ръката си. Не искам да ме променят. Нито ти, нито който и да било. Изгневно ръмжене той мина покрай нея и излезе навън. Астрид направи нещо, което не беше правила никога в живота си. Изруга. Проклет да беше, че не остана. Проклет да бе, задето беше толкова глупав. Казах ти, че е упорито копиле. Астрид се обърна и видя Маадок, застанал зад нея, да се взира през вратата след Зарек, който, все така без риза, си пробиваше път през снега. Колко отдавна подслушваш? Попита Астрид. Не много. Знам кога не бива да се натрапвам в един сън. Астрид присви очи. Надявам се да е така. Без да обръща внимание нито на нея, нито на неизречената й заплаха, Маадок се приближи до вратата, за да проследи с поглед Зарек, който продължаваше да гази в снега. Е, какво ще правиш сега? Попита той. Ще го напердаша, докато не му дойде умът. Няма да си първата, опитала се да го стори, сухо каза Маадок. Работата е там, че той е свикнал и това не му действа. Астрид въздъхна уморено. Прав беше. Не знам как да постъпя, призна тя. Когато става дума за него, се чувствам толкова безпомощна. В бледите искрящи очи на Маадок припламна мъдрост. Не биваше да го лавяш в това царство. Нито пък себе си. Опасно е да оставате тук твърде дълго. Знам. Но какво друго можех да сторя? Твърдо беше решил да си тръгне от къщата ми, а знаеш, че не можех да го допусна. Астрид поспря за миг и го погледна умоляващо. Нуждая се от съвет, Маадок. Ще ми се да можех да поговоря с Ахерон. Не познавам друг, който би могъл да ми каже повече за Зарек. Не е вярно. Зарек също би могъл да ти каже. Но няма да го направи. Ловецът на сънища срещна погледа й. Значи се предаваш. Никога. Маадок я дари с една от редките си усмивки, от което Астрид разбра, че източва емоциите й. Така и предположих. Радвам се, че вече не се чувстваш обезкуражена. Но как да го достигна?
Готова съм да приема всякакви идеи и предложения. Маадок протегна ръка и върху дланта му се появи малка тъмносиня книжка, която той и подаде. Астрид пое малкият принц и се загледа в него. Това е и неговата любима книга, каза Маадок. Нищо чудно, че можеше да я цитира с такава лекота. Маадок направи крачка назад. Това е книга за разбито сърце и за оцеляване. Книга за магия, надежда и обещания. Странно, че докосва сърцето му, нали? С тези думи Маадок излезе от съня им. Астрид запрелиства книгата и видя, че беше отбелязал някои пасажи. След това затвори вратата и като се усмихваше, отиде до удобното кресло, което изведнъж се бе появило в колибата. Всички богове на съня обичаха да говорят с гатанки и метафори. Рядко казваха каквото и да било направо, а вместо това караха хората сами да откриват отговорите. Маадок, главният ловец на сънища, и беше оставил ключа към проблема и между кориците на тази книга. Ако това щеше да й помогне да разбере каквото и да било за Зарек, тя щеше да прочете всичко, което Маадок беше подчертал. И може би тогава щеше да има надежда за спасяването на Зарек. 8. Джес се шмугна в малкия магазин и се отърси като мокро куче, скрило се от дъжда. Ама че нетърпим студ цареше тук, на север. Как изобщо Зарек беше оцелял в това място преди появата на централното отопление? Не можеше да не отдаде заслуженото на своя приятел. Човек трябваше да е корав и опасен, за да си създаде дом тук, без никаква помощ от приятели или сквайери. Самият той би предпочел да го пребият и да го хвърлят в леговището на гърмящи змии. Възрастният мъж зад щанда му се усмихна с разбиране, сякаш знаеше защо Джес беше изругал в мига, в който прекрачи прага. Мъжът имаше гъста сива коса и прошарена брада. Старият му зелен пуловер имаше бримки тук-там, но въпреки това изглеждаше топъл и удобен. Мога ли да ви помогна? Джес смъкна надолу шала, който беше увил около лицето си, и кимна кратко и дружелюбно. Добрите обноски повеляваха да свали черната си кълбойска шапка, когато се намира на закрито, но проклет да беше, ако го направеше и позволеше един грам от топлината на тялото му да избяга. Той се нуждаеше от всяка частица от нея. Добра среща, сър, провлачи Джес любезно. Трябва ми кафе или каквото друго имате, стига да е топло. Ама наистина топло. Мъжът се засмя и посочи една кана в задната част на магазина. Не ще да сте от тук. Джес се насочи към кафето. Не, сър, и слава на Бога за това. Възрастният мъж отново се засмя. А, останете тук малко по-дълго и кръвта ви тъй ще се сгъсти, че изобщо няма да забелязвате студа. Джес силно се съмняваше. Кръвта му трябваше да се вкамени, за да не усеща този студ. Искаше му се да си занесе задника обратно в Рино възможно най-бързо, преди да е станал първият нощен ловец в историята, умрял от студ. Сипа си кафе в голяма стиропорена чаша и се отправи към щанда. Сложи я върху плота и зарови из 5 милиона пласта от пълта, пуловери и термобельо, за да извади портфейла от задния си джоб и да плати. Погледът му попадна върху малък стъклен шкаф, в който имаше изделана на ръка статуетка, изобразяваща кълбой, възседнал кон, който се беше изправил на задните си крака. Джес се намръщи, разпознал първо коня, а после и мъжа. Беше той. Миналото лято беше изпратил на имейла на Зарек своя снимка, на която обяздваше най-новия си жребец. Проклет да беше, ако статуетката пред него не беше точно копия на онази снимка. Ей, обади се възрастният господин, който също го забеляза. Изглеждате досущ като статуетката ми. Да, сър, и аз го забелязах. Откъде я имате? Мъжът местеше поглед между него и статуетката, като ги сравняваше. От ежегодния коледен търг, който се проведе миналия ноември. Джес се намръщи. Коледен търг. Всяка година клуб Полярна мечка набира средства за бедните и болните. Провеждаме ежегоден търг и през последните. Ами аз не знам. 20-на години, дядо Коледа оставя 2-3 огромни торби, пълни с изделани на ръка фигурки и скулптурки, които продаваме. Предполагаме, че е някой местен художник или нещо такова, който не иска никой да знае къде живее. Всеки месец получаваме и анонимен пощенски запис за солидна сума. Повечето от нас предполагаме, че са от същия човек. Дядо Коледа. Възрастният мъж кимна. Знам, че е глупаво име, ама не се сещам как друго яче да го наречем. Пък нали става въпрос за мъж, който идва през зимата и прави добрини.
От полицията са го виждали един-два пъти да оставя торбите пред сградата ни, но не го закачат. Той разрива портини за старите и изработва онези ледени статуи, които вероятно сте забелязал из града. Джес зяпна, но бързо затвори уста, преди другият мъж да е видял кучешките му зъби. О, да! Беше забелязал ледените статуи. Но зарек. Изобщо не приличаше на нещо, което бившият роб би направил. В най-добрия случай приятелят му беше свъдлив, а в най-лошия – направо враждебен. Но разбира се, Зарек никога не му беше казвал с какво се занимава тук, на север, за да убива времето си. Всъщност никога не му беше казвал кой знае какво. Джес плати за кафето и излезе на улицата. Отиде до края й, където се издигаше една от ледените статуи. Изобразяваше лос и беше висока почти 2 метра и половина. Лунните лъчи играеха по повърхността й, която бе толкова изкусно направена, че лосът сякаш всеки миг щеше да се освободи и да се втурне към дома. Дело на Зарек. Джес просто не можеше да повярва. Отпи нова глътка от кафето, само за да установи, че то вече е изстинало. Ненавижда маляска, промърмори си той под носа и изсипа кафето на земята, а после смачка чашата. Преди да успее да намери кошче за буклук, мобилният му телефон иззвъня. Върху екрана беше изписано името Джастин Кармайкъл, един от сквайерите по кръвните ритуали, който също беше тук, за да участва в издирването на Зарек. Очевидно, след като бяха чули, че Артемида и Диониси искат Зарек да умре, оракулите на часа бяха съобщили на съвета, който на свой ред беше изпратил най-гадните сквайери по кръвните ритуали, за да го намерят и убият. Джес бе единственото, което стоеше между тях и Зарек. Роден и израснал в Ню Йорк, Джастин беше млад, едва 24 годишен мъж с гаден нрав, когато Джес изобщо не харесваше. Той вдигна телефона. Да. Какво искаш, Кармайкъл? Имаме проблем. И какъв е той? Нали знаеш жената, която помагаше на Зарек? Шарен? Какво за нея? Ами току-що я намерихме. Беше лошо пребита, а къщата е изгорена до основи. Мен ако питаш, бил е Зарек, за да си отмъсти. Кръвта на Джес се вледени. Глупости. Говори ли с нея? Вярвай ми, когато я намерихме, тя изобщо не беше в състояние да говори. Сега лекарите се занимават с нея, а ние сме тръгнали към колибата на Зарек, за да видим дали копелето не се крие там и да го накараме да си плати за това, преди да е наранил някой друг. Ами дъщерята на Шарен. Била при съседите, когато е станало. Слава Богу! Оставих Майк да я държи под око, в случай, че Зарек реши да се върне. Джес не можеше да диша и то не беше заради вледеняващия въздух. Как бе могло да се случи нещо такова? За разлика от сквайерите, той беше сигурен, че Зарек няма пръст във всичко това. Защото той единствен знаеше къде всъщност е Зарек. Аш му беше доверил истината за онова, което ставаше, и му беше възложил да се погрижи никой да не прецака нещата, преди осъждането на Зарек да е приключило. Е, нещата току-що се бяха прецакали като за световно. Не мърдайте, преди да съм дошъл, нареди той на сквайера. Искам да отида в колибата му заедно с вас. Защо? Да не възнамеряваш отново да вземеш да ни се пречкаш, докато се разправяме с него? Думите ожилиха Джес като цяло стадо бодливи свинчета. Виж какво, този твой тон си го вземи и го изхвърли в туалетната. Не говориш с някакъв си сквайер. Ако не си забравил, аз съм един от онези, пред които отговаряш, и изобщо не ти влиза в шибаната работа защо искам да дойда. Казвам ти просто да не мърдате, докато аз не ви наредя, или ще ви покажа как веднъж накарах Уайът Ърп звезда да се напикае в гащите. Звезда легендарен американски стрелец и пазител на закона, живял в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Б. П. Р. Кармайкъл се поколеба, преди отново да проговори, а когато го стори, тонът му беше любезен и овладян. Да, сър. В хотела сме и чакаме. Джес затвори телефона и го прибра в джоба си. Чувстваше се ужасно заради Шарен. Тя изобщо не би трябвало да се намира в опасност. Никой от сквайерите не би се осмелил да я нарани. А независимо какво мислеха останалите, той знаеше, че Зарек никога не би го сторил, дори и да имаше възможност. Просто не му се струваше от онези, които се нахвърлят върху по-слабите от тях. Но кой друг би се осмелил? Астрид откри Зарек сам, насред изпепелено до основи средновековно селце. Навсякъде имаше трупове, някои от тях – изгорени, други – не. Мъже и жени. От всички възрасти.
Гърлата на повечето бяха разкъсани, сякаш даймон или друго подобно същество се беше хранило от тях. Зарек крачеше между телата с мрачно лице. Изтързани очи. Беше обвил ръце около себе си, сякаш за да се предпази от ужаса, който го заобикаляше. «Къде сме?» попита Астрид. За нейно изумление, той отговори. «Табърли! Табърли! Моето село», прошепна той, а гласът му бе обтегнат и изпълнен с болка. «Живях тук в продължение на 300 години. Имаше една старица, която ме видя веднъж, още когато беше младо момиче. От време на време ми оставяше разни неща, сушено овнешко, мях с пиво. Понякога просто бележка, за да ми благодари, че ги пазя». Зарек погледна към нея с измъчено лице. Трябваше да ги защитя. Преди Астрид да успее да го попита какво бе станало с селото, до ушите й достигна приглушеният плач на една старица. Зарек се втурна натам. Тя лежеше на земята, увита в разпокъсани дрехи, старото й тяло беше прекършено. Покрито с рани и кръв. По изражението на Зарек Астрид разбра, че това е жената, за която й беше говорил. Той коленичи до нея и избърса кръвта от устните й, докато тя се мъчеше да си поеме дъх. Пълни с пронизващ укор, старческите сиви очи се впиха в Зарек. Как можа? А после животът в тях угасна, оставяйки ги помътнели, замъглени. Старицата се отпусна безжизнено в ръцете на Зарек. Той изрева от ярост, а после я положи на земята и като се изправи, закрачи в кръг, заровил гневно ръце в косата си. Запъхтян, Зарек изглеждаше точно толкова луд, колкото го смятаха всички. Астрид се разкъсваше от болка заради него. Не разбираше за какво става дума. Какво преживява той наново. Тя го последва. Зарек, какво се е случило тук? С изтързано лице, той се обърна към нея и в очите му с цвят на нощно небе Астрид видя да горят омраза и вина. Зарек махна с ръка към телата, осеяли земята наоколо. Аз ги убих. Всичките. Думите сякаш бяха изтръгнати на сила от гърлото му. Не знам защо го направих. Спомням си единствено яростта, жаждата за кръв. Дори не помня как ги убивам. Само мимолетни образи, в които хора умират, щом ме доближат. Лицето му беше мрачно. Очите му, пълни с само омраза. Аз съм чудовище. Виждаш ли сега защо не мога да те имам? Защо не мога да остана с теб? Ами ако един ден убия и теб? Гърдите на Астрид се свиха при тези думи, заляха я истинска паника и страх. Нима го беше преценила погрешно? Всички мъже са виновни. Любимите думи на сестра я ти. Единствените честни мъже са онези деца, които все още не са се научили да изричат лъжи. Ужасена, Астрид огледа мъртвите тела наоколо. Възможно ли бе наистина да е способен на такова нещо? Просто не знаеше какво да мисли. Който и да бе отговорен за това клане, заслужаваше да умре. И това напълно обясняваше защо Артемида не искаше той да се доближава до хората. Тази мисъл я накара да спре. Я чакай малко. Нещо не беше наред. Изобщо не беше наред. Астрид отново огледа телата наоколо. Човешки тела. Някои от тях, деца, повечето, жени. Ако това беше дело на Зарек, Ахерон щеше да го убие на място. Той не търпеше никого, който причинява зло на слабите и беззащитните. Особено ако бъдеше наранено дете. Невъзможно бе Ахерон да остави един нощен ловец жив, след като е убил онези, които е бил изпратен да брани. Астрид го знаеше с всяка молекула на тялото си. Сигурен ли си, че ти си го сторил? Попита тя. Зарек изглеждаше ужасен от въпроса й. Кой друг би могъл да е? Тук нямаше никой друг. Виждаш ли някой друг с зъби като моите? Може би някое животно. Аз бях животното, Астрид. Нямаше никой, способен на такова нещо. Астрид все още не бе в състояние да го повярва. Трябва да имаше друго обяснение. Каза, че не помниш как си ги убил. Може би изобщо не си го направил. Гняв и болка лумнаха в очите му. Спомням си достатъчно. Знам, че бях аз. Всички го знаят. Именно заради това останалите нощни ловци се боят от мен. Заради това не говорят с мен. Заради това съм прокуден в място, където няма хора, които да бъдат защитавани. Заради това всяка нощ се будя, обзет от ужас, че Артемида ще ме премести другаде, където има дори още по-малко хора. Част от Астрид се боеше, че той казва истината, но тя не й обърна внимание. С сърцето си знаеше,
че изтерзаният мъж, който бе в състояние да говори така поетично и да твори прекрасни произведения на изкуството с двете си ръце, мъжът, който бе способен да се погрижи за едно животно, което го беше ранило, никога не би могъл да стори подобно нещо. Ала се нуждаеше от доказателство. Инстинктът ти нямаше да е достатъчен, за да послужи пред майка и Артемида. Те щяха да искат доказателство за неговата невинност. Доказателство, че не е способен да убива хора. Просто ми се иска да знаех защо съм го направил, изръмжа Зарек. Какво ме е накарало да полудея така, че да ги избия и дори да не си спомням? Той я погледна с мрачни очи. Аз съм чудовище. Артемида е права. Мястото ми не е сред нормалните хора. Астрид отказваше да го повярва. Привлече го в обятията си, предлагайки му утеха, която не бе сигурна, че той ще приеме. В първия миг Зарек настръхна, сякаш се канеше да я отблъсне, но после се отпусна и Астрид въздъхна облегчено, благодарна, задето беше приел прегръдката й. Силните му ръце я притиснаха към стройното му тяло с железни мускули. Астрид никога не бе усещала нещо подобно. Той бе като от стомана и едновременно с това, така нежен. Бузата й беше прилепена към коравия му гръден кош, гърдите й, към плочките на корема му. Плъзна ръце по гърба му и той потрепери в обятията й. Астрид се усмихна на новооткритата власт, която имаше над него. Тъй като беше нимфа на правосъдието, женствеността й винаги бе оставала на заден план. Нямаше време да се усеща като жена, нямаше време за чувственост. Ала именно това изпитваше сега. Заради него. За първи път в своя живот си даваше сметка за тялото си. За това, как сърцето й бие в ритъма на неговото. За начина, по който кръвта й сякаш кипеше от усещането на ръцете му около нея. В този миг искаше единствено да стори нещо за него. Да го накара да се усмихне. Неохотно, Астрид се отдръпна и протегна ръка. Ела с мен. Къде? Някъде, където е топло. Зарек се поколеба. Единственото, което очакваше от хората, бе да го наранят. И те никога не го бяха разочаровали в това отношение. Да повярва, че някой няма да го нарани, бе нещо съвсем различно. Дълбоко в себе си той искаше да й се довери. Не, имаше нужда да й се довери. Поне веднъж. Пое си дълбоко дъх и сложи неохотно ръка в нейната. В миг тя ги прехвърли далеч от селото, на един облян от слънчеви лъчи морски бряг. Зарек примига и замижа срещу непривичната светлина. Вдигна ръка над очите си, за да ги защити от сиянието на слънцето, което почти беше забравил. Никога досега не бе стъпвал на морския бряг. Беше го виждал единствено на снимки в списания и по телевизията. А от векове насам не беше виждал дневна светлина. Истинска дневна светлина. Слънцето се разля по кожата му. Топло. Парещо. Зарек остави топлината да попие в замръзналото му тяло. Позволи на слънцето да погали кожата му, да разтопи вековете на страдания и самота и да ги остави да се отцедят от него. Облечен само в черни кожени панталони, той крачеше по пясъка, като разглеждаше всичко и едновременно с това, не спираше вниманието си върху нищо. Беше дори по-прекрасно от престоя му в Ню Орлианс. Вълните се разбиваха с грохот в брега, вятърът развяваше косата му, пясъкът беше топъл и полепваше по стъпалата му. Астрид изтича по край него. Отиде до ръба на водата и започна да сваля дрехите си, докато не остана по миниатюрни сини бикини. След това плъзна дяволит горещ поглед по тялото му, от който Зарек усети, че го полазват тръпки въпреки топлото време. «Ще се присъединиш ли към мен?» «Мисля, че ще изглеждам малко странно по бикини». Тя се разсмя. «Това шега ли беше? Нима току-що наистина се пошегува?» «Аха, трябва да съм обладан от зли духове или нещо такова». «Всъщност, омагьосен. От морска нимфа». Тя се приближи до него с решителна крачка. Зарек чакаше, неспособен да помръдне. Да си поеме дъх. Сякаш животът му зависеше изцяло от дръзкото полюшване на бедрата й. Тя спря пред него и се зае да разкопчава панталона му. Усещането от пръстите й, докосващи леко тънката нишка косъмчета, която се спускаше от пъпа към слабините му, го разтърси и той на часа се втвърди. Купнееше отново да я вкуси. Тя бавно свали ципа на панталона му, като го гледаше в лицето изпод полуспуснати мигли. Един кратък миг преди да освободи ерекцията му, тя сякаш изгуби смелост. Прехапа устни и плъзна ръце в обратната посока, нагоре към гърдите му.
Зарек все така не можеше да диша, когато тя сложи длани върху голите му гърди, разперила пръсти. Защо ме докосваш, когато никой друг не го прави? Попита я. Защото ти ми позволяваш. Харесва ми да те докосвам. Зарек затвори очи, докато нежната й прегръдка го възпламеняваше. Как бе възможно усещането от нещо толкова простичко, да бъде толкова невероятно? Тя пристъпи между разтворените му ръце и той я прегърна, без да се замисли. Гърдите й се докоснаха до мускулите на корема му и го накараха да се втвърди още повече, до болка. Някога правил ли си любов на плажа? Дъхът на Зарек секна при думите й. Правил съм любов единствено с теб, принцесо. Тя се надигна на пръсти, така че да улови устните му в сладка, измъчваща целувка. След това се отдръпна и като му се усмихна, свали и последния милиметър от ципа и го взе в ръка. Е, значи, ледени принце, ще го направиш сега. Аж беше самичък в храма на Артемида. Седеше на парапета на терасата пред тронната зала, откъдето можеше да съзерцава красивия многоцветен водопад. Беше облегнал голия си гръб на една колона, златистата му коса беше вързана на опашка. Диви животни, в безопасност от ловци и други заплахи заради закрилата на Артемида, пасяха в двор, където земята беше направена от облаци. Чуваше се единствено звук на шуртяща вода и гласът на някоя птичка, обаждаща се от време на време. Мястото би трябвало да има умиротворяващо въздействие, ала въпреки външното си спокойствие аж беше разтревожен. Артемида и нейните прислужнички го бяха оставили, за да отидат в Теокрополис, където Зевс даваше прием за всички олимпийски богове. Нямаше да я има с часове. Ала дори това не бе в състояние да го зарадва. Искаше да знае какво става с изпитанието на Зарек. Нещо се беше объркало, знаеше го. Усещаше го, но не смееше да използва силите си, за да го проучи. Той можеше да понесе гнева на Артемида, но никога не би изложил Астрид или Зарек на него. Ето защо просто си седеше, силите му, оковани, гневът и раздразнението, обуздани на сила. Акри, може ли да сляза от ръката ти за малко? Гласът на си ми поукроти бушуващите в него чувства. Винаги когато беше част от него, тя не виждаше, нито чуваше каквото и да било, освен ако той не изречеше името и не изповядаше нещо. Беше недосегаема дори за мислите му. Усещаше единствено неговите емоции. Нещо, благодарение на което винаги разбираше кога той е в опасност, единствената ситуация, в която и беше позволено да излезе от него без разрешението му. Да, Сими. Може да приемеш човешка форма. Тя се изтръгна от тялото му и се появи пред него. Дългата и руса коса беше прибрана на плитки, очите й имаха буренос нос и в цвят, а крилата й бяха бледо сини. Защо си толкова тъжен, Акри? Не съм тъжен, Сими. Тъжен си, и още как. Познавам те, Акри. В сърцето си носиш същата болка, която и Сими усеща, когато плаче. Аз никога не плача, Сим. Знам. Тя се приближи още мъничко и положи глава на рамото му. Едно от черните й рукца го отраска по бузата, но аж нямаше нищо против. Сими обви ръце около него и го прегърна силно. Аж затвори очи и я притисна до себе си, уловил мъничката и главица в едната си ръка. Само Сими можеше да направи това. Единствено тя го докосваше, без да очаква физически отклик на тялото му. Тя никога не искаше друго, освен да бъде неговото малко момиченце. С детската си невинност тя беше балсамът, от който аж се нуждаеше. Е, сега вече мога ли да изям червенокосата богиня? Аж се усмихна на най-често задавания и въпрос. Не, Сими. Тя вдигна глава и му се изплези, а после подскочи и се настани на парапета, до босите му крака. Искам да я изям, Акри. Тя е гадна. Повечето богове са такива. Не, не са. Е, някои са, но атлантите доста ми харесват. Бяха много мили. Повечето от тях. Никога не си срещал Архон, нали? Не. Е, той можеше да бъде гаден. Беше рус като теб, висок като теб. Е, всъщност по-висок от теб и красив като теб, но не чак толкова, колкото си ти. Не мисля, че който и да било е толкова красив, колкото си ти. Нито дори боговете. Когато става въпрос за външен вид, ти определено си единствен по рода си. Сими се сепна, спомнила си изведнъж неговия близнак. Е, не точно единствен, нали така? Но ти си по-сладък от другия. Той е твое лошо копие. Може само да си мечтае да е толкова сладък, колкото си ти. Усмивката на Ахерон стана по-широка.
си ми поспря за миг, сложила пръст върху брадичката си, сякаш се мъчеше да си събере мислите. Какво бях тръгнала да казвам? А, да, сетих се. Ахрон не харесваше цял куп хора, за разлика от теб. Нали се сещаш за онова нещо, което правиш, когато адски се ядосаш? Дето можеш да взривяваш неща и навсякъде има пламъци и хвърчат парчети, и става голяма бъркотия. Той също можеше да го прави, но не с такъв финес като теб. Ти притежаваш голям финес, Акри. Повече от мнозина. Но пак се отплеснах. Ахрон ме харесваше. Каза ми, Сими, ти си демон от класа. Само че някога виждал ли си демон, който да не е от класа? Ето какво искам да знам. Развеселен, Ахерон я слушаше как бърбори за богове и богини, тачени през живота му на смъртен. Богове и богини, които отдавна бяха измрели. Обожаваше криволичещата нишка на мисълта й. Беше, като да гледа малко дете, опитващо се да въведе ред в заобикалящия го свят и да си спомни нещо. Никога не знаеше какво ще излезе от устата и в следващия миг. Тя виждаше нещата ясно, като дете. Ако имаш проблем, убиваш го. И с проблема е свършено. Тънкостите и политиката бяха прекалено сложни за нея. Сими беше просто Сими. Тя не бе аморална или зла, а просто изключително млад демон с почти божествени сили, който не разбираше от измама и предателство. Как и завиждаше Ахерон за това. Именно за това я закриляше така. Не искаше тя да се сблъска с суровите уроци, на които животът го бе научил. Сими заслужаваше да получи детството, което той никога не бе имал. Защитено и сигурно. Детство, в което никой не можеше да я нарани. Не знаеше какво би правил без нея. Тя беше съвсем мъничка, когато я получи. Самият той беше едва на 21, така че двамата почти се бяха отгледали един друг. И двамата бяха последните от вида си на тази земя. В продължение на повече от 11 000 години бяха само той и тя. Сими беше толкова част от него, колкото и някой жизнено важен орган в тялото му. Без нея Ахерон щеше да умре. Вратата на храма се отвори. Сими изсъска и оголи зъби, давайки му да разбере, че Артемида се е върнала по-рано. Аш обърна глава, за да се увери. И наистина, богинята идваше към него. Той изпусна дъха си уморено. При вида на Сими в краката му, Артемида се закова на място. Защо е слязло от ръката ти? Говори с мен, Арти. Накарай го да се махне. Сими изпуфтя. Не съм длъжна да правя нищо, което ми казваш, дърта краво. И наистина си дърта. Страшно, страшно дърта. И освен това си крава. Сими. Ахерон натърти името й. Моля те, върни се върху мен. Сими хвърли зъл поглед на Артемида и се превърна в тъмна, безформена сянка. Приближи се до Ахерон и се облегна на гърдите му, превръщайки се в огромен дракон върху тялото му, с огнени спирали, които се обвиваха около двете му ръце. Аж се засмя мрачно. Това беше начинът на Сими да го прегърне и едновременно с това да подразни Артемида. Богинята ненавиждаше, когато Сими покриваше толкова много от тялото му. Артемида издаде звук на отвращение. Накарай го да се махне. Ахерон скръсти ръце върху гърдите си. Защо се връщаш толкова рано? На часа Артемида стана неспокойна и лошото предчувствие на Ахерон се усили трикратно. Какво се е случило? Артемида отиде до колоната в краката му и се облегна на нея, обвивайки ръка около мрамора. Устните й се извиха, пръстите й разсеяно подръпваха по златения ръб на петлосай. Аж се изпъна, стомахът му стана на топка. Щом избягваше да му отговори, значи, нещо се беше объркало грандиозно. Кажи ми, Артемида. Тя изглеждаше бясна. И защо трябва да ти казвам? Ти ще ми се ядосаш, а и без друго постоянно си ми сърдит. Кажа ли ти, ще поискаш да си тръгнеш, само че не можеш да го направиш, така че ще ми се разкрещиш. Буцата в стомаха му натежа още повече. Разполагаш с 3 секунди, за да започнеш да говориш, или ще забравя страха ти, че някой от твоето семейство би могъл да научи, че живея в храма ти. Ще използвам силите си и сам ще открия какво е станало. Не. Отсече тя и се обърна, за да го погледне. Не можеш да го направиш. Едно мускулче върху челюстта на Ахерон започна да играе. Артемида отстъпи назад, поставяйки колоната между тях двамата. Пое си дълбоко дъх, сякаш за да събере сили, и каза с гласчето на малко, уплашено дете. Танатос е на свобода. Какво? Изрева Ахерон и скочи на крака. Виждаш ли? Крещиш.
О, повярвай ми, процеди той през стиснати зъби. Това изобщо не е крещене. Дори не съм започнал още. Той се оттласна от парапета и ядосано закрачи напред-назад по дългия балкон. Трябваше да повика на помощ цялата си сила, за да не избухне. Обеща ми, че ще го повикаш обратно. Опитах, но той се е измъкнал. Как? Не знам. Не бях там, а сега отказва да се подчини. Аз я изгледа свирепо. Танатос беше на свобода и единственият, който би могъл да го спре, беше под домашен арест в храма на Артемира. Проклета да беше с нейните номера и обещания. Невъзможно му беше да се махне от тук. За разлика от олимпийците, веднъж дал дума, той беше принуден да я удържи. Щеше да го убие да наруши клетвата си. Буквално. В гърдите му закипя гняв. Ако го беше послушала първия път, сега нямаше да изживяват повторно този кошмар. Преди 900 години, когато убих последния Танатос, ти ми се закле, че няма да го създадеш наново. Колко души е убил този? Колко нощни ловци? Спомняш ли си дори? Артемира настръхна и отвърна на свирепия му поглед. Казах ти, че се нуждаем от някого, който да може да озаптява хората ти. Ти отказваш да го правиш. Не контролираш дори демона си. Това беше единствената причина да направя нов Танатос. Нуждаех се от някого, който да е в състояние да ги ликвидира, когато се провинят. Ти. Ти просто им намираш извинения. Не разбираш, Артемира. Дрън. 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 Разбирам, и още как. Готов си да се вслушаш във всеки друг, но не и в мен, така че създадох някой, който да ме чува, когато му говоря. Някой, който ми се подчинява. Аж 3 пъти преброи до 10, катото свиваше, то разпускаше и юмруци. Артемира притежаваше способността да го накара да избухне и да я нарани, което опасно приличаше на това, да изгуби контрол. Не ме предизвиквай, Арти. Не бих казал, че думата подчинявам се има място в същото изречение, в което и името на твоя палач. Подлуден от затворничеството си и жаждата за отмъщение, последният Танатос беше преминал през Англия с такава свирепа мощ, че аж беше принуден да изфабрикува някакви измислици за чума, за да попречи на хората и на нощните ловци да разберат истината за това, какво в действителност беше отнело живота на 40% от населението на страната. Аж прокара ръце по лицето си при мисълта за онова, което Артемира беше отприщила върху света. Отново, трябваше да се досети, когато я помоли да повика онова нещо обратно, че ще бъде твърде късно. Но като истински глупак беше разчитал тя да удържи на обещанието си. Би трябвало да знае, че няма да стане така. Проклета да си, Артемира. Танатос притежава силата да събере даймоните и да ги накара да му се подчиняват. Може да ги призове от стотици мили. За разлика от моите ловци, той не се бои от светлината на слънцето и е невъзможно да бъде убит. Единственото му слабо място им е неизвестно. Артемира изсумтя насмешливо. Е, за това сам си си виновен. Трябваше да им кажеш. Да им кажа какво, Артемира. Бъдете послушни или богинята кучка ще насъска лудия си убиец срещу вас. Не съм кучка. А Херон се приближи и застана пред нея, принуждавайки я да опре гръб в колоната. Нямаш представа какво си създала, нали? Той не е нищо повече от слуга. Мога да го повикам обратно. А Херон погледна треперещите й ръце и капчиците под почелото й. Тогава защо трепериш? Кажи ми как е избягал. Артемира преглътна мъчително. Ала благоразумно му даде информацията, която той искаше. Дион беше. Хвалеше се в залата за това, преди да дойда да ти кажа. Дионисий. Артемира кимна. Този път аж наруга себе си. Не трябваше да премахва спомена на Бога за битката им в Ню Орлианс. Така идиотът щеше да е напълно наясно с кого си има работа. Толкова щеше да се бои от него, че в бъдеще щеше да избягва всякакви конфронтации с Ахерон и с хората му. Само че не, беше решил да защити Артемира. Тя не искаше семейството и да знае кой е той и какво представлява. За тях Ахерон беше просто нейният любимец. Човешка вещ, която лесно можеше да бъде захвърлена и пренебрегната. Само ако знаеха. Беше оставил само част от спомените на участниците в онази нощ, толкова, колкото да си спомнят, че е имало битка и кой е победил. Дори Артемира не помнеше абсолютно всичко. Беше му обещала, че Дионисий няма да се опита да отмъсти на Зарек. А после самата тя беше решила, че Зарек трябва да бъде убит.
Кога най-сетне щеше да си научи урока, помисли си Ахерон. Но Артемида не можеше да се има доверие. Никога. Той се отдръпна от нея. Нямаш представа какво причинява на човек да го затворят някъде, далеч от всяко живо същество. Да го захвърлят в някаква дупка, забравен от всички. А ти имаш. Аз замълча, връхлетян от вълна потискани спомени. Болезнени, горчиви спомени, които го измъчваха само щом се осмелеше да си помисли за миналото. По-добре се моли никога да не научиш какво е усещането. Лудостта. Жаждата. Гневът. Създала си чудовище, Артемида, и аз съм единственият, който може да го убие. Той присви очи и Артемида направи крачка назад. Казах ти, ще се свържа с оракулите и ще ги накарам да го върнат у дома. Гледай да го направиш, Артемида. Защото не го ли озаптиш, светът ще се превърне в място, което нощем ще те кара да се будиш с писъци. Зарек лежеше на брега, все още в Астрид, а вълните заливаха телата им. Този сън беше толкова наситен и истински, че му се искаше никога да не се събуди. Какво ли би било да я има в действителност? Ало още докато си го помисляше, вече знаеше истината. За какво и беше на жена като Астрид някой като него? Единствено в сънищата си той можеше да бъде желан. Да бъде някой, от когото се нуждаят. Да бъде човек. Премести се до нея, така че да вижда как водата залива голото и тяло. С мократа си коса, залепнала по нея, тя приличаше на морска нимфа, която току-що бе доплувала до брега, за да се изтегне под лъчите на слънцето и да го съблазни с извивките на тялото и копринената си кожа. В този миг тя го погледна с мила усмивка, от която сърцето му заби лудешки, докато пръстите й се плъзваха по ръцете и гърдите му. Астрид лежеше мълчаливо и също го съзерцаваше. Сега той изглеждаше така изгубен, сякаш любовта, която бяха правили, го бе оставила объркан. Зачуди се какво ли бе необходимо, за да опитоми този мъж поне мъничко. Толкова, че и другите да видят онова, което тя виждаше. Поне сега я оставяше да го докосва, без да руга или да се дърпа от нея. И това беше нещо. Астрид плъзна ръка по коравите линии на гърдите му, надолу към съвършено очертания му корем. Глад лумна в очите му, когато ръката й се спусна още по-ниско. Астрид прокара език по устните си, питайки се дали смее да бъде подръзка с него. Все още не беше сигурна как ще реагира на това или онова. Заигра се с малките, къдрави косъмчета, които тръгваха надолу от пъпа му. Прокара пръсти през тях и усети, че той започва да се възбужда. Зарек затаидах, докато я гледаше. Колко прекрасно беше усещането от ръката и върху тялото му, докато описваше кръгове около пъпа му, а после нокътят и последва нишката на късите тънки косъмчета върху корема му. И ето че отново я жадуваше. А после ръката й се спусна още по-ниско. Зарек изръмжа, когато тя го стисна в шепата си. Топлата й ръка го обгърна, докосвайки го по най-невероятния начин. Слабините му се свиха в мощен спазъм и кръвта нахлу в тях, карайки го да се втвърди от жажда по нея. Тя прокара пръст надолу, чак до върха на пениса му и се заигра с него. Мисля, че ти харесва, когато правя това. В отговор той я целуна и Астрид простена от страстта му. Той туптеше в ръката й, докато езикът му танцуваше с нейния, възбуждайки я до краен предел. Тя се отдръпна неохотно, жадуваща да му даде онова, което никога не бе познал. Нежност. Приемане. Обич. Тази дума се задържа в ума й. Знаеше, че не го обича. Та нали едва го познаваше, и все пак. Той я бе накарал отново да чувства. Докоснал се бе до емоции, които тя се боеше, че отдавна е изгубила. Дължеше му много за това. Целуна го лекичко по устните и се плъзна надолу по тялото му. Зарек се смръщи. Нямаше представа какво е намислила. Докато не легна върху корема му. Сега той виждаше само голия и гръб, докато ръката й продължаваше да го милва. Той прокара пръсти през влажната й руса коса, проследявайки я по изящния й гръб, докато дъхът й гаделичкаше бедрото му. Кожата й беше толкова мека, така нежна. Без нито едно петънце по нея. Тя слезе още по-надолу и зарекахна, почувствал я да поема бавно връхчето на пениса му в топлата си уста. Той замръзна от удоволствие. Усещането от милувката на устните езика и не приличаше на нищо, което бе изпитвал досега. Никоя друга жена не го беше докосвала там. Той никога не го беше позволил. Но след това се съмняваше, че би могъл да й откаже каквото и да било. Тя го беше покорила така, както никой друг преди.
Астрид простена, усетила соления му вкус. Чула за това от своите сестри, тя винаги го беше смятала за непристойно и отблъскващо. През всички тези векове нито за миг не си бе представила, че някога би могла да стори нещо такова с един мъж. Ала ето, че го правеше за заряки в чувствата и нямаше нищо отблъскващо. Нищо отблъскващо във вкуса му. Даряваше му рядък момент на наслада и колкото и да беше странно, на нея също и харесваше. Той стисна раменете й, стенейки в отговор на всяко нейно близване, гризване и засмукване. Горещата му реакция я подтикна да продължи. Наистина искаше да му достави удоволствие. Да му даде всички неща, които той заслужаваше. Заряк изви гръб в дъга, оставяйки я да прави с него каквото поиска. Изумен бе, че й позволява да го стори. Никога досега не бе доверявал тялото си на някоя жена. Винаги той бе контролирал всичко. Жените не го докосваха. Никога. Не го милваха или целуваха. Той ги караше да се наведат, свършваше си работата и си тръгваше. Ала с Астрид беше различно. Струваше му се, че споделя себе си с нея. Че тя споделя себе си с него. Беше взаимно и прекрасно. Астрид се сепна, почувствала как пръстите на Заряк се плъзват по сърцевината й. Разтвори крака, за да му е по-лесно, и продължи да му дарява наслада с устата си. Заряк се поизвъртя, като през цялото време пръстите му продължаваха да я милват и изследват. Астрид потрепери от топлината на допира му, докато хладните вълни се разбиваха около тях. Парещите лъчи на слънцето върху кожата й бяха нищо в сравнение с горещината, която неговото докосване събуждаше. Заряк разпалваше в нея огън. Той разтвори краката й още малко и Астрид простена, когато устата му я покри. Главата й се замая от наслада, когато той прокара език по сърцевината на тялото й, там, където тя жадуваше още от докосването му. Езикът му се плъзгаше по нея, проникваше в нея. Възпламеняваше я. Ръцете му я сграбчиха за хълбоците и притиснаха тази още по-плътно до него, за да може да я изтезава с още по-мъчителни наслади. Заряк потрепери от усещането да я вкусва, докато тя вкусваше него. Това, което споделяха, беше толкова повече от секс. Да, Астрид беше права, те наистина правеха любов. И това го разтърси до дъното на изгубената му душа. Никой от тях не бързаше, докосваха се, галеха се един друг, бавно и продължително, докато и двамата се заситиха. Свършиха заедно, в един неподправен взрив на страст. Астрид се отдръпна, докато Заряк продължаваше да я милва. Напълно погълнат от нея, той не обръщаше никакво внимание на водата. Поне докато една голяма вълна не се разби в тях. Заряк издаде задавен звук, нагълтал се с вода. Вълната се отдръпна, оставяйки ги запъхтени, борещи се за въздух. Астрид се разсмя, звънък, сладостен звук. Е, това вече беше интересно. Заряк покри тялото из целувки, докато се изкачваше нагоре, за да може да й се усмихне. Според мен беше по-скоро дразнещо. Тя вдигна ръка и го докосна по бузата. Принцът от приказките имал тръпчинки. На часа усмивката му угасна и той извърна поглед. Не преставай да се усмихваш, Заряк. Харесва ми тази твоя страна. В очите му припламна гняв. Искаш да кажеш, че другата ми страна не ти харесва? Астрид издаде звук на недоволство. Ама че си кисел. Тя плъзна ръце по гърба му и стисна дупето му в шепите си. След днешния ден не ти ли стана ясно, че харесвам всички твои страни, дори ако някой от тях драскат повече от други. И тя погали покритата му с набола брада буза, за да подчертае думите си. Той се поотпусна мъничко. Не би трябвало да съм с теб. Аз не би трябвало да съм с теб. И все пак, ето ни тук и аз съм много щастлива, че е така. Тя размърда дупето си, както си беше притисната до него, и той простена в отговор. Гледаше я така, сякаш не можеше да повярва, че е истинска. И в ума му действително не беше. Беше просто сън. Астрид се зачуди как ли ще реагира, когато се събуди. Дали това щеше да помогне, или щеше да го накара да се отдръпне още повече от нея? Искаше и се да може да му отнеме лошите спомени. Да му даде щастливо детство, изпълнено с обич и нежност. Живот на щастие и приятелство. Той положи глава между гърдите и остана така, притихнал, сякаш бе напълно щастлив да не усеща нищо друго, освен тялото и под себе си, докато лъчите на слънцето ги греха. Разкажи ми някой щастлив спомен, Заряк. Поне нещо добро в живота ти. Той се поколеба дълго и Астрид вече си мислеше,
че никога няма да отговори, когато от устните му се отрони една дума, толкова тиха, че я заболя. Ти. Сълзи изпълниха очите и тя го прегърна с цялото си тяло, приютявайки го до себе си с надеждата, че по някакъв начин може да утеши неспокойния му, измъчен дух. В този момент Астрид разбра, че ще се бори за него и направи стряскащо откритие. Влюбваше се в него. В продължение на един миг не бе в състояние да диша, плашещата мисъл беше изпълнила ума и като страшен призрак. Ала не можеше да отрече онова, което изпитваше към него, нещата, които бе готова да стори, за да го види щастлив и в безопасност. Дъхът му милваше гърдите й, сърцето му биеше до стомаха й. Никой не я бе докосвал по начина, по който го правеше той, и не ставаше въпрос само за секса. Той я караше да се чувства нежна и женствена. Желана. Не се държеше с нея като с дете и въпреки това се грижеше така мило за нея. Астрид затвори очи и остави тежестта му и водата да проникнат в нея. Остави гладката му хладна кожа да я утеши. Какво щеше да прави? Зарек не беше от мъжете, които допускаха някой да ги обича. Особено пък жена, изпратена, за да произнесе присъда над него. Научеше ли някога коя е тя в действителност, щеше да я намрази. Мисълта я проряза като нож, заличавайки цялото щастие на този ден. Ало рано или късно, щеше да й се наложи да му каже. 9. Джес слезе от черния Форд Бронко и извади рязаната си пушка изпод седалката. За всеки случай. Нощните ветрове бяха вледеняващи, лунната светлина, отразяваща се от снега, ярка и загадъчна. Той намести тъмните си очила. Не че това промени кой знае какво. Климатът на Аляска не понасяше добре на чувствителните очи на един нощен ловец. Къщата на Зарек беше тъмна и пуста, ала пред нея беше спрян ярко-червен снегоход. Склайрът на Джес, Анди Симс, който бе дошъл с него от Рино, слезе от Форда и изгледа снегохода подозрително. Висок е 2 метър и 80, с черна коса и кафяви очи, Анди току-що беше навършил 21. Работеше за Джес едва от няколко месеца и бе постъпил при него, след като баща му се пенсионира предишната пролет. Джес познаваше хлапето от деня, в който се беше родило, и гледаше на него като на по-малък брат. Досаден и всичко останало. Това друг Склайър ли е? Анди кимна към снегохода. Джес поклати глава, Склайърите бяха в двата джипа, които тъкмо спираха зад тях. Вдигайки повече шум от стадо под плашен добитък, те слязоха от колите и го наобиколиха. Бяха общо 12, но Джес познаваше само 2-3. Ото Карвалети беше най-високият от тях. 1,95 м, с гарваново-черна коса, която беше малко дълга, но пък много добре оформена, явно и отделяше доста внимание. Пронизващият свиреп поглед не слизаше от лицето му и Джес подозираше, че ако някога успее да се усмихне, лицето му ще се напука. Едната половина от семейството на Ото беше от италианската мафия, а другата – един от най-старите склайерски родове. Истински аристократ, дядото на Ото някога бе оглавявал съвета на склайерите. Тайлър Уинстед идваше от Милуоки. Висок е 2 метър и 70, русокосият мъж имаше напълно порядъчен вид. Поне докато човек не зърнеше очите му. В тях нямаше нищо порядъчно. Единствено нещо напрегнато и плашещо. Накрая идваше Алън Кърби. Още един потомствен склайер, повикан за този лов чак от Торонто. Тъй като Ото никога не обелваше и дума, Алън беше много знайкото сред тях. Само че нещо подсказваше на Джес, че поискали, Ото с лекота би могъл да надмине хапливите забележки на Алън. Знаех си, че ще е тук, подхвърли Алън, оглеждайки с него хода с дръзка неприязен. Джес го погледна отекчено. Не е Назарек. Вярвай ми, червеното не е неговият цвят. И все пак подозираше, че машината принадлежи на нощен ловец. Вече усещаше как силите му се изцеждат. Откъде знаеш, че не е той? Попита Тайлър. Джес сложи пушката на рамото си. Просто знам. След това нареди на склайерите да си останат по местата и се приближи до снегохода. Свали лявата си ръкавица с зъби и докосна двигателя. Беше студен, но това не означаваше нищо при тази арктическа температура, даде си той сметка изведнъж и се почувства като истински задник, задето изобщо си беше направил труда. Машината можеше да е тук от 5 минути или от 5 часа. В студ като този дори и бушуващ огън щеше да изстине броени минути след угасването си. И така, на кого принадлежеше снегоходът? Той се огледа наоколо, но не видя никого.
докато някъде отляво не се разнесе глухо тупване. Едва имаше достатъчно време да свали пушката си от рамо, преди четири даймона да изскочат измежду дърветата. При вида му, те поспряха за миг, а после наведоха глави и се понесоха директно към него. Куршумът на Джесо лучи един от тях право в гърдите, а вторият се преметна във въздуха, ударен от приклада на пушката. Стрела от арбалет свистя на сантиметри по край лицето на Джеси се заби в друг от даймоните, докато нощният ловец довършваше онзи в краката си. Последният опита да го нападне, но не беше направил повече от една крачка, когато друга стрела потъна дълбоко в гърдите му и го превърна в прах. Гадни кръвопиещи плъхове. Веждите на Джес подскочиха при звука на мекия женски глас, предшестващ появата на висока, стройна жена. Дългата и черна коса се спускаше на плитки по гърба й, а впитият костюм от черна кожа, който носеше, му напомняше мъничко за Ема Пийл от комикса от Мъстителите. Само дето ефектът му върху тялото й беше далеч по-зашеметяващ. От гората зад гърба й се показа още един нощен ловец. Поне 10 см по-висок от Джес, той имаше бяло-руса коса и хищническа походка, която сякаш казваше «Изпречиш ли се на пътя ми, жестоко ще съжаляваш». Носеше дълго кожено пълто и изглежда, се чувстваше прекрасно в този арктически студ. Жената спря до Джес и му подаде ръка. Сайра от Антика бе. Джес кимна и пое протегнатата му ръка. Джес Брейди, госпожо, драго ми е да се запознаем. Сандаун, каза другият нощен ловец, след като се присъедини към тях. Ръцете му си останаха в джобовете. Много съм чувал за теб. Далеч си от дома. Джес го изгледа подозрително. А ти си? Бьорн Торсен. Джес кимна на викинга пред себе си. Мълвата говореше, че Бьорн бил един от викингите, които през средновековието нахлули в Нормандия. Чувал съм за теб, каза той на Бьорн, след което се обърна към Сайра. Не се засягайте, госпожо, но вас не ви познавам. Разбира се, че ме познаваш. Задниците в интернет ме наричат Юконската Джейн. Джес се усмихна при тези думи. Юконската Джейн беше амазонка от 3 или 4 век преди Христа, за която се говореше, че имала почти толкова гаден нрав, колкото и Зарек. Обожавала да ловува и убива и била изпратена в Юкон звезда, тъй като веднъж усъкатила някакъв крал, който я подразнил. Звезда територия в Канада, граничеща с Аляска. Б. П. Р. Тогава, провлачи Джес с порочна усмивка, докато оглеждаше одобрително елегантната и стойка, всичко, което имам да кажа, е, че никой от онези, които ви обиждат, не ще да е познал удоволствието от кампанията ви, мис Сайра. Иначе биха ви наричали кралица Джейн. Тя се усмихна топло при тези думи. Истински чаровник, при това толкова учтив. Зои беше права. Усмивката на Джес стана още по-широка. Алън се прокашля. Е, лорд любезни и лейди смъртоносна, ако можем да ви отнемем минутка от времето, имаме психар, когато трябва да заловим. Джес хвърли свиреп поглед през рамо, но преди да успее да каже нещо, от арбалета на Сайра полетя стрела. Алън бе запратен във въздуха и се сгромоляса по гръб в снега. Сайра се приближи и го изгледа отгоре. Не може да се каже, че особено харесвам сквайерите и определено мразя кръвните ритуали. Така че, спести си по-нататъчна болка и повече не ми говори. Или следващия път ще използвам стрела за даймони. Тя посегна и вдигна стрелата, която беше използвала. Джес се разсмя. Харесваше жени с характер. И точен мерник. Е, каза тя, като се обърна и ги изгледа. През последните 4 дни преследвам група даймони, насочили се към Фейрбанкс. Бьорн пък е по петите на едно племе, дошло от Анкаридж звезда. Това обяснява защо сме тук. Ами вие, Джес, да не би да си преследвал даймони от Риночак до Аляска? Звезда най-големият град в Аляска. Б. Пехре. Ото се отдели от групичката на сквайерите и застана пред Сайра. Тук сме, за да убием Зарек от Мизия, и ако ни се пречкаш, ще убием и теб, момиченце. Дяволите да ме вземат. Джес смъкна тъмните си очила надолу и се взря в ото на дръба им. Той можел да говори. Или по-точно, да ръмжи. Няма да е задълго, ако не внимава какви ги дрънка. Сайра хвърли гаден поглед на ото. И между другото, сквайере, ще е нужен някой, който е далеч повече мъж от тебе, за да ме отраска дори. Ото отвърна на погледа и с флиртаджийска усмивка. Страшно си падам по жени, които драскат. Само гледай да е по гърба, сладурче. Не обичам белези.
и той мина покрай нея. Ненавиждам сквайерите, изръмжа Сайра, след което извади нова стрела и я изпрати следото. С такава бързина, че движението му едва можеше да бъде проследено, сквайерът се обърна и я улови, без да трепне. След това я поднесе към носа си и вдъхна дълбоко. Ме, Роза, любимото ми. Джес и Анди се спогледаха многозначително. Може би ще е най-добре да ви оставим насаме. Аха, съгласи се Алън през смях, това наистина напомня на размножителните ритуали на гадните и на мусените. Единственото, което ни липсва сега, е Ник Гошей. Отметна стрелата по Алън, който изсумтя, когато тя се удари в стомаха му. Сайра, която се беше изчервила като домат, впери свиреп поглед в Ото, ала той не й обърна никакво внимание и продължи да върви към колибата с нехайна крачка. Имаш ли си сквайър, Джес? Попита Сайра, докато вървеше до него заедно с Бьорн. Джес кимна към Анди. Отгледах и този от мъничък. Слуша ли? През повечето време. Късметлия си. Аз застрелях последните трима. И докато се насочваше към колибата, Сайра добави, и не беше с стрела. Е, поне с тези двамата в групичката им нещата бяха малко по-забавни. Ала когато Джес влезе в колибата на Зарек след Бьорн, Сайра и трима от сквайерите, веселостта му се изпари. Останалите бяха принудени да изчакат навън, защото в малкото квадратно пространство не можеха да се поберат повече души. Колибата не беше от онези, които отвън изглеждат по-малки, отколкото са отвътре. Тъкмо обратното. Отвътре мястото беше добре поддържано, но тясно и неприветливо. Сквайерите вдигнаха няколко халогенни фенера, осветявайки голия интериор. На пода имаше сламеник с стара, износена възглавница и няколко излинели одеяла и кожи. Телевизорът беше поставен направо на пода, а стените бяха покрити с рафтове за книги. Единствените мебели в къщата бяха два шкафа. Мили Боже! Обади се Алън. Та той живее като животно. Не, възрази Сайра, докато се приближаваше до етажерките, за да разгледа книгите. Живее като роб. За него това е подобрение в сравнение с онова, на което е бил свикнал. Тя срещна погледа на Джес. Познаваш ли го? Да. И си права. Джес беше принуден да се наведе, за да избегне вентилатора на тавана, докато обикаляше стаята. Спомни си, че Зарек бе поне с 2 сантиметра по-висок от него. Подяволите, каза, докато завърташе перката на вентилатора с пръст, спомнил си нещо, което Зарек му беше казал веднъж. Какво? Попита Бьорн. Джес погледна към ловеца от Аляска, който разглеждаше килерчето на Зарек, където имаше само няколко консерви с храна и цял куп неотворени бутилки водка. Колко горещо става тук през лятото? Бьорн свира мене. В разгара на лятото може да стигне и над 30 градуса. Защо? Джес отново изруга. Спомням си как веднъж попитах Зарек как я кара. Той отговори, пека се. Джес кимна към малкия вентилатор на тавана. Чак сега разбирам какво е имал предвид. Можеш ли да си представиш да си хванат натясно в място като това посред лятото, без прозорци и климатик? Сайра подсвирна. При това слънцето изобщо не залязва. Късмет имаме, ако успеем да излезем и за 10 минути на ден. Ами туалетната? Попита Алън. Сайра посочи нощното гърне в единия ъгъл. От колко време е тук? Попита тя Джес. 8-900 години. Джес кимна и Сайра отново подсвирна. Нищо чудно, че е полудял. Алън издаде насмешлив звук. С парите, които му плащат, идиотът можеше да си построи имение. Не, каза Джес. Той не е такъв. Вярвай ми, когато си свикнал на нищо, не очакваш нищо. Сайра отиде до единия ъгъл, където се издигаше същинска планина от дървени фигурки. Какво е това? Джес се намръщи, дал си изведнъж сметка, че всеки сантиметър от стените на колибата е покрит с сложна дърворезба, същата като върху фигурките. Внезапно си припомни дървените скулптури, които беше видял в магазина. Ледените скулптури в града. Горкият Зарек трябва здравата да е изкуквал от досада през месеците, когато е бил затворен в тази сбутена барака. Подяволите, та вкъщи Джес имаше по-голям гараж от това място. Бих казал, че това е опитът на Зарек да запази поне частица от здравия си разум, докато е затворен тук. Бьорн вдигна една боядисана фигурка, която изобразяваше бяла мечка с малките й. Невероятни са. Сайра кимна. Никога не съм виждала нещо такова.
Почти ми се струва нередно да убием някого, който в продължение на векове е бил принуден да живее по този начин. Алън изсумтя. На мен пък не ми се вижда особено редно, че изобщо са го оставили да живее, след като е избил всички в селото, което е трябвало да защитава. Ото му хвърли странен поглед. Ако не знаеше, че не може да е така, Джес би си помислил, че Склайерът не е толкова сигурен дали Зарек наистина трябва да бъде убит. Погледите им се срещнаха. Не, нямаше никакво съмнение. Всъщност, изведнъж го обзе подозрение, че Ото е бил изпратен тук по друга причина. Също като него. Е, момчета, беше ми забавно, каза Бьорн. Но силите ми отслабват заради Джес и Сайра, а все още не сме разрешили дребния проблем с даймонското преселение. Някой да има представа защо биха го сторили. Те до един погледнаха към Сайра, която беше най-възрастна. Какво? Попита тя. Някога да си виждала или чувала нещо подобно? Тя поклати глава. Чувала съм за това, даймони да се съюзяват. Преди векове, преди вие да сте били родени, имаше даймони войни. Ала никой не е виждал някой спати поне от едно хилядолетие насам. Така че нищо не разбирам. Жалко, че не можем да се свържим с Ахерон. Може би той ще има повече информация. Бьорн се насочи към вратата. Джес беше последен и преди да излезе, отново огледа колибата. По дяволите, наистина му беше мъчно за приятеля му и за живота, който му беше отреден. Не можеше да си представи какво е да си забутен насред горите, сам, при температури, които варираха от минус 40 до над 30 градуса. Нищо чудно, че наш му беше толкова жал за Зарек. Шестима от склайерите отидоха при джиповете и извадиха туби с бензин. Какво правите? Попита Джес подозрително. Ще му изгорим свърталището, отвърна един червенокос склайер. Когато ловуваш? Как ли пък не? Джес изтръгна тубата от ръката му и я метна към гората. Той няма нищо друго на този свят. Няма да ви позволя да го направите. Алън се озъби насреща му. Той преби онази жена. Джес присви очи. Все още не сте ми го доказали. Алън извъртя очи, сякаш не разбираше как Джес може да защитава приятеля си. Ако Зарек не го е направил, тогава кой е бил? Аз,